Госпожо, не ви ли е страх тук да удари тока, този стълб минава ток? Той няма ток. Ай, как да няма? Не знам. Нищо А? И що тук простирате? Да. Така е решило. Ето, у вас нямате ли простор? А? Простор няма ли от тях? Вътре нямаме простор. О, Боже. Как се казвате вие? Как се казваш? Тя не може да чуе да чета. Ничего. Какво ми викама? Как се казваш? Как се казва? Да. Баба Манка. На колко години си? На 86. Браво, браво, жива и здрава да си. Да. И всеки ден тук ли ще простираш? Ага. Ами ако някой ти ги вземе дрехите? 86. Що? Тя не е майка. Ама защо ви взеха стола? Това не е дъщеря. Тя влезна вътре за нещо и ние докато такова ми циганина го грабна. Еми ви цял ден ли ще следите да го пазите това пране? Тя стои. Тя не ходи като мен на работа и стои. Оле. Още 2 дена и тя се заминава. После аз почвам вътре да простирам. Накъде живее тя? Тя е тук в Лойдовските села. Пътелятивозната идва при мен и още не се е тръгнал. Аз няма да излезна, мен ме е срам тук хората да ме гледат. Ми вие къде простирате? Ами вътре в гаража имам си простор. Колко В гаража? Никъде не излъча. Къде? И тераса нямате ли? Няма. Като сменя квартирата, дано да Това е опасно тук да ни хване някой от общинска охрана да ни дойде да глобат, че те са опасни. Ами нека да дойде, пък да се разправим малко по-трудно с него, защото трябва да не го виждат. Седи, отивам на едно място. Нема, я на бара и да пекам и да гоя. И други ли работи имаш да простираш? И фетнека. То няма да ви стигне мястото. Тя има днеска деца е къпала дете постирал. Тя вътре може да си ги сложи спокойно, никой да не знае какво имаме, какво нямаме. Прозорец е отворен, няма сега докато грее тук. Обаче тя тук да може хората да я гледат. Атрактивно е. Не, тя е инат. Дядо беше такъв инат като него и тя... Как ще да направи? Жива и здрава да е.